Твоя ден продължава заедно с Ева Майдел, която е евродепутат на ГЕРБ СДС. Здравейте, добре дошли. Здравейте, благодаря ви за поканата. Попитах ви на влизане как ви се струва кампанията. Чувства ли се умора или, напротив, интересна, вълнуваща, предизвикателство за вас или какво? Дадох ви различни варианти. Кампанията за евродепутати се провежда за първи път от 5 години. Само, че българите са изправени пред избор вече за 6-ти път и това има своите предизвикателства. Това, което правим ние с колегите от ГЕРБ е да се видим с възможно най-много хора из цялата страна. Защото ние вярваме, че по време на тази кампания трябва да говорим за приоритетите на нашата страна, за това как нашата страна да върви напред. Искаме да имаме един разговор за бъдещето, защото виждаме, че той не се случва. И е време България да започне да работи за нейните цели. И това е теми, това са част от темите, по които искаме да разговаряме с българските граждани. И за това имаме енергията, но получаваме енергия и от подкрепата, която получаваме. Защо се притопяват и сега, в момента, евроизборите в националния вод? Защо за толкова години български избирател не успя да чуе обяснението от страна на народните ни политици за това колко важно е да имаме свои представители в Европейския парламент? През годините ние сме извоювали много битки в Европа. Но за да бъдат те истински успешни, ние имаме нужда от едно стабилно правителство с ясни цели. Защото част от българските приоритети се определят от българското правителство. И ние като евродепутати можем да ги защитаваме, отстояваме, да комуникираме с колеги, да ги убеждаваме, че нашата позиция е правилна, само ако имаме ясни сигнали от българските институции. Ако те имат позиция, ако те имат цели, ако те знаят къде искат да позиционират България. Много трудно е само един евродепутат да отстоява цели и тези като Шенген и еврозона, ако правителството активно също не работи по тези теми. Добре, а избирателя, ако трябва да кажете на един човек, и вероятно го правите всъщност, защото сме в кампания, срещате се с много хора, как обяснявате защо е важно да гласуват на евровота? Аз вярвам, че българските граждани вече разбират защо е важно. Защото това не са само огромните суми и финансиране, което идва от Европа. Европа означава и ценности, Европа означава да бъдеш част от най-силният съюз, който има в света. Най-доброто място за живеене в Европа. Дори понякога да мислим, че не го усещаме. В крайна сметка, тук стандарта на живот в цяла Европа е най-висок. Да, ние българите има какво да наваксваме, но конвергенцията в последните години се случва. Искаме обаче тя да се случва с по-бързи темпове. И ако в последните 3 години изгубихме ценно време, за да вървим напред, всъщност ние дори не седяхме в застой, ние се връщахме назад. Защото ако гледаме усвояването на европейските средства, които са главните, които да помогнат нашите региони да се развиват по-добре и гражданите да усещат повече Европа в тези региони, ние сме усвоили само 1% в частта за общински проекти по плана за възстановяване и устойчивост. 1% за 3 години. Защо? Не е малко. То Защо? Не е недостатъчно. Къде е проблема и каква е причината? Защото в България полемика по този въпрос имаше и ще има и е удобна дъвка за хвърляне на обвинения между различните политически формации. Това в момента обаче, като теглим чертата, дори не е важно за хората, защото по-важно е къде са средствата и защо ги няма. И ще ги получим ли изобщо? Какво е реалното състояние на нашия план за възстановяване и устойчивост? Аз смятам първо, че парите? Е важно за хората, защото представете си, ако бяха усвоени 50% от тези средства в последните 3 години, колко нови проекти. Това са средства за да модернизираме болници, училища, старчески домове, за да направим индустриални зони. Само 50% да бяхме усвоили, разликата щеше да бъде осезаема. Къде е проблема? Ами проблемът е в тези, които не успяха да усвоят тези средства. Проблемът е в различните правителства през годините. Разликата между ГЕРБ и останалите партии е, че ние в миналото усвоявахме между 98% и 99% от тези европейски средства. И проектите се виждат, когато човек пътува из страната. Така че разликата е в опита, разликата е в професионализма и смея да твърда, че разликата е в това, че може би някои партии са водени от
позиции, от постове, а не реално да допринасят за изграждането на нашата държава. Защото тези средства ни се полагат и ние, ако се възползваме от тях, ще направим така, че тази конвергенция, това така, достигане на по-развитите икономики да става по-бързо, а не да бъдем. Има ли връщане назад или иначе казано възможност да усвоиме повече средства? Всичко зависи, пак казвам, от това какво правителство имаме. Дали можем да съставим стабилно правителство. От това зависи. Тук не зависи от един евродепутат, от двама евродепутата, от една политическа партия. Зависи от правителството. Ако правителство бъде съставено, което е стабилно, правителството има ясни цели и приоритети, вярвам, че да, България може да усвои много повече от тези средства в следващите години. Защото когато пътуваме из страната, имаме много кметове, които имат своите готови проекти, но няма направената организация, така че средствата да ги достигнат. Вашите приоритети, три на брой, ще ви помоля, в тази кампания, приоритети, за които ще се борите в Европейския парламент, ако бъдете избрана и ви бъде гласувано доверието да бъдете евродепутат. В последните два мандата като европейски депутат аз работих по два от най-важните файлове за Европейския съюз. Единият е свързан с технологичното развитие, регулацията за изкуствен интелект, а другият за микрочиповете. Казвам това, защото в работата си съм винаги била водена в това технологичното развитие да помага на гражданите, не да им пречи под някаква форма. Това, което планирам да направя е в следващите години, ако българските граждани гласуват своето доверие и аз бъда избрана отново, да продължа да работя по темата, свързана с технологичното развитие, с това икономиките на нашия континент и на България в частност да станат по-конкурентно способни. И може би по този първи приоритет ми позволете малко повече да обясна защо той е важен и след това ще засегна и другите два мои приоритета. Сега ще ви помоля първо да ми кажете конкретика и да минем към втория приоритет, защото нямаме много време. Когато говорим за технологично развитие на нашите икономики, има две неща. Първо, технологиите навлизат все по-забързано в нашия живот. И те поставят нови предизвикателства, които са свързани с социалните, етични и морални норми. И смятам, че ролята на един евродепутат е да направи така, че да предпази гражданите от развитието на технологиите по начин, по който той може да застрашава. Давам ви пример тук. Тяхната сигурност, например. Крадат се самоличности, рекламират се лекарства през изкуствения интелект, с нашия образ, нашия глас дори вече. За нещо подобно ли става въпрос като механизъм, това, който да стопира подобно посегателство? Те са няколко нещата, но точно за това ние сложихме първите законови рамки в света за регулиране на изкуствен интелект. С него казваме какво е позволено, какво не е позволено. Например, не е позволено така социалното следене, което се случва в държави като Китай, които използват изкуствен интелект, за да направят профил на гражданина, чрез който да решат дали вие, например, ще получите банков кредит. Дали ще ви приемат в университет. Този тип начин на изкуствен интелект е забранен. По втората тема, която също е част от моите приоритети, тя е свързана с дезинформацията и там мога да ви дам един друг пример. Ние, например, с този закон забраняваме използването на deepfakes, ако те не са специално обозначени, че е използван генериран образ или имидж или видео, трябва изключително ясно да бъде обозначено, че това е създадено с изкуствен интелект. Ако комуникира един гражданин с чатбот, това също трябва да е ясно, че от другата страна не седи човек. Това са част от мерките, но понеже технологичното развитие ще става все по-забързано, ние ще трябва да отговаряме на тези предизвикателства, както в сферата за гражданите, така и за нашите икономики. В момента тече голямо световно състезание за това кой ще произвежда по-бързо, кой ще произвежда повече, кой ще пренастрои производствата си да бъдат по-технологични. Аз не искам Европа, но в частност България да не бъде част от този процес. В момента най-големите компании, големи държави инвестират милиарди всеки месец за това кой ще бъде по-напред по повече инвестиции. И говорейки за микрочипове малко по-рано, това е може би всъщност най-важното състезание. И тук България има голямо предимство именно в производството на интегрални схеми. За следващия мандат, ако бъде избрана,
значи. Би си искала... Ето, знам, че може много да го разкажете в подробности за вашата дейност. Искам да ви върна обаче на закона за дезинформацията. И затова се усмихвах по-рано, защото Петър Волгин, ваш колега, каза, че този закон на практика ограничава свободата на словото. Отговорете на нещо... Отговорете му нещо конкретно. Защото първо, тази тема много се... Първо, закон за дезинформацията няма. Такъв закон няма. Аз ви казах, че един от моите приоритети е свързан с това да се борим с дезинформацията. Имаме закон за цифрови услуги, който вече работи. И не съм съгласна с господин Волгин. Той не изразява правилната теза, защото тук темата е много по-голяма. Имаме различни инициативи на европейско ниво и ако един кандидат би искал да се цели в Европейския парламент, е добре да се запознае с всички инициативи. Само че това, което аз често казвам, е, че ние трябва да надминем тези инициативи. И това, което направих аз в последните няколко години, особено след започването на войната в Украйна, ние видяхме разпространението на дезинформация по начин, по който до момента не сме го виждали. Много групи и академични общности в България изразиха своето притеснение от начинът, по който се модерира съдържанието в най-големите социални платформи на Мета и на Google, като YouTube и Facebook. Това, което направихме, е срещи на най-високо ниво в тези компании, за да обърнем внимание в проблемите с модерирането тук в България. Инициирахме дискусии, доведохме компаниите тук в България да се срещнат с гражданското общество, с академичните среди, за да разберат проблемите и изискахме от тях да имат по-конкретни ангажименти към нашата страна. Аз това ще продължа да го правя, защото наистина работата, която се изисква от нас, е повече от приемането на тези закони. Компаниите трябва да поемат своята отговорност, която те имат. Но вярвам, че правителствата на националните държави, в частност тук и в България, също трябва да помислим как да имаме по-голяма медийна грамотност сред обществото. Това е свързано с образование и не случайно един от основните приоритети за национален парламент на политическа партия ГЕРБ е именно образованието и в частност тази тема всъщност. Така че тази тема няма отново как един човек да я пребори, нито само един закон. По-всеобхватно е. Като цел за следващия парламент, тъй като ме попитахте по приоритетите, е да създадем един съвет на бъдещето, който да събира технологичните компании, гражданската общност, представителите на институциите, европейски и национални институции, където те да говорят за най-големите предизвикателства, които технологиите поставят пред обществата. И едно такова предизвикателство е именно дезинформацията. Това е друг тип начин, по който да комуникираме, защото в последните години това, което видяхме, че има много малко доверие между компаниите, между институциите и гражданското общество. Някои от тези технологични компании, те не изменно подобряват начинът, по който живеем, но те са по-мощни от държави членки. Разполагат с по-голяма сила и начин на влияние, отколкото отделни държави. И те трябва да осъзнаят, че имат своя социална отговорност, която минава над това само да прилагат определени правила, които ние сме подставили. И една от първите теми всъщност на този съвет ще бъде именно тази борбата с дезинформацията. Добре. Кажете ми на финала всъщност какво е вашето послание към избирателите или иначе казано може да се обърнете към тях и в този момент и да споделите номера на вашата бюлетина. Това, което е важно за нас, ние не можем да обещаем много, но вярвам, че можем да обещаем едно и то е свързано с това, че ще използваме цялата сила, която българските граждани дадат на ГЕРБ за национален парламент и за европейски парламент, за да съставим стабилно правителство, за да може България да върви напред, за да можем да изпълняваме тези важни цели, свързани с по-голяма конкурентоспособност на България, свързани с приемането ни в Шенген, в еврозоната, така че ние това ще направим и бих искала да призова българските граждани да гласуват с номер 22. Това е номерът на нашата бюлетина, а номерът на моята преференция е 104. Успех ви пожелавам в предизборната надпревара. А сега, уважаеми зрители, поглеждаме към една любопитна история. За първи път в историята си Мексико избра жена за президент. Това е 61 годишната Клаудия Шейнбаум. Потомка на български еврей, досегашен кмет на Мексико Сити. Сега ви срещаме с доцент Бениамин Анави, роднина на новия президент на Мексико. Да видим.